Здравей! На гости в Юрен Пловдив е Павел Найденов, който ще направи перформанс в събота от 9 часа. Да, и който се казва "Обичам те, не те обичам". Павел Найденов от Пловдив, Павел Найденов не от Пловдив, на какво се противопоставя? На това да взема решение откъде съм, защото тази липса на корени изключително много ми допада. Да не знам точно къде принадлежа. Така, кой е най-големият кич? Защото и за това ще говори, знам. Да. Ами най-големият кич според мен е чисто като визия, палмите около джамията, около моста до католическата църква. Тази местна растителност. А нещо положително виждаш? Палмите? Не, изобщо. Пловдив. В Пловдив изключително много положителни плюсове. И минусите дори са положителни за Пловдив. Добре, някакъв друг минус, освен палмите. Освен палмите. То пак зависи как, дали минусът е задължително отрицателен, но да, има много неща. Целият този приток на странности, които се случват в Пловдив, като Пловдив е специален град и понякога се забелязва, когато идват хора, които нямат отношение към града и те са точно като едни такива кокошки, които просто ходят по улицата, разглеждат, кукуригат някои от тях квакат, сядат по кафенцата, наблюдават случващото се. Обаче са хора, които определено не пасват на града. Това няма как да се контролира. Пловдив е отворен за хората и това е добре. Така че пак казвам, това е плюс и минус. Но просто понякога в града идват хора, които са странни. Абсолютно. Какво да очакват хората в София? Какво ще видят? Ще те гледат тук от мазето, ние сме застанали от мазето на всичката. Ще гледат и изток. Ами това ще бъде една изповед пред мен. Опит за вземане на решение, обичам или не. И да, ще се опитам различни моменти от живота, които са ми се случвали, докато съм живял и живея в Пловдив, чисто символно да ги покажа в това пространство, като акт или като обекти. И да, това е. А музиката? Кой е написано? Музиката, изключителни благодарности за Марк Неймс, Маргарит от 1000 имена. Постарахме се, аз като концепция, а той като изпълнение, направи много добър саунд. Наистина много добър. Чакаме ви в събота от 9 вечерта в Юрин Пловдив, улица Павел Куртевич 3.